Добър ден, особените централни новини в 13. Включваме се на живо сега от Светия Синод, на който обсъди на свое заседание искането за признаването на независимостта на Македонската църква. Нека ги чуем. Поради което след направени разисквания Светия Синод единодушно реши. При положение, че Македонската православна църква признава Българската православна църква, Българска патриаршия за своя майка църква, Българската православна църква, Българска патриаршия, със съзнание за своя свещен дълг, поема ангажимента да окаже пълно съдействие, като ходатайства и се застъпва пред поместните православни църкви, предприемайки всичко необходимо за установяването на канонически статут на Македонската православна църква. Следват подписите на всички присъствали на заседанието митрополити, начало с българския патриарх и председател на Светият Синод Неофит. Това означава ли, че Българската църква ще стане църква майка? Вашето правосвещенство, кога започват преговорите и откъде? С отговор останаха въпросите на колегите журналисти. Както разбрахме, Българската православна църква взела решение да направи всичко, което е по силите и за да се установи каноничен статут на Македонската православна църква. Важно е да кажем, че Светия Синод днес се събра всъщност за да вземе това решение, именно дали Българската православна църква да стане църква майка на Македонската, каквато бе и молбата на духовенството на западната ни съседка. От там изпратиха по-рано писмо до Светия Синод на Българската църква, в което Македонската поиска да бъде призната като автокефална. Пред Светия Синод тази сутрин се проведе и бдение в подкрепа на признаването на Македонската църква и искането Българската да стане църква майка. Ето и още. Вярвам, че Българската православна църква ще има достатъчно сили да поеме в тази правилна посока, да бъде църква майка. Ще се съгласи да признае автокефалността на Охридската архиепископия и по този начин на териториален принцип на територията на Република Македония да има църква, на която ние да сме църква майка. И по този начин се възстановява историческата истина. Разберете, не само заради това, че в рамките на българската екзархия, в нейните граници е влизала Охридската архиепископия, защото просто в момента тези наши брати имат нужда от помощ. Аз мога само да се надявам, че Светия Синод ще постъпи зряво в ситуацията и че ще приеме историческата роля, която му се отрежда. Трябва ли да се застъпваме за Македонската църква, за нейната независимост пред другите патриарши? Те са наши братя, така или иначе. Както България се застъпи за независимостта на македонската държава, смятам, че можем да постъпим по същия начин и с църквата. Би следвало църквата да е близко до народа. Чак на второ место да се поинтересува от така наречената църковна дипломация. Аз не казвам, че не трябва да има църковна дипломация, но казвам, че в края на краищата Българската православна църква трябва да държи повече на мнението на българския народ, на своята история, защото ако бъдем до края обективни, това, което днес наричаме Охридска архиепископия, е Българската Охридска архиепископия от времето след падането на България под византийска власт. Защо да им отказваме правото да имат легитимност? Още повече, че няма какво да делим. Когато те признаят Българската православна църква за църква майка, какво има да делим? Както в политически, така и в духовен контекст да забравиме това, което ни е разделяло в миналото, да го помниме, никога да не го повтаряме и да вървиме заедно напред. Това трябва да се намери тази формула и аз се надявам на мъдрост, на достатъчно така, познание от нашата както близка, така и по-далечна история и в памет на нашите предци да си сътрудничаме с братите останали по различни несправедливи договори, политически причини от другата страна на границата по пътя на европейската интеграция да преодолеем разделението. Цялото православие, Светата православна църква е тяло Христово. Ако страда един орган от това тяло, страда цялото тяло. Не можем да бъдем безразлични и ви уверявам, че каквото зависи от мен, ще предприемем и разбира се с добра воля, с добра съвест, при канонично съзнание и на основата на нашата любов в Христа. Не трябва да допускаме сериозни разделения. Когато сме убедени, че всичко е извоювано
тогава ще празнуваме. Ще поемате ли протегнатата ръка на Македонската православна църква? Това е най-малкото, което можем да направим. Защото те са наши брати, наш народ и ще се стремим да запазим неговото единство. Чухме и патриарх Неофит. Още веднъж новината от последните минути. На своето заседание Светията Синота взе решение да ходатайства пред останалите поместни църкви да направи всичко възможно за придобиване на каноничен статут на Македонската църква. Не бяха дадени повече подробности какво точно означава това от Светия Синота у нас. Сега обаче новината от последните минути ще коментираме с Мариан Николовски, православен журналист, с който ще разговаряме директно от Македония. Добър ден, господин Николовски. Чувате ли ме добре? Добър ден. Какво означава тази новина? Българската църква да ходатайства пред останалите поместни църкви за придобиване на каноничен статут от страна на Македонската. Вие как тълкувате това решение на българския свети синод? В всеки случай, това отлука на синодът на Българската православна църква може да се смета като отредена доза на позитивност. Прече заради храбростта на Българската православна църква да го прихвати предизвикът. Оно, що да довидам от съобщенията на синодът на Българската патриаршия, е дека ние го прихватим предизвикът да бидат покровители и защитници на процесът на добиване на автокефалния статус на Македонската православна църква на православния свет. Оно, що е важно и същинско е дека крайната цел на овој процес е решавање на канонскиот статус на Македонската православна црква како автокефална православна црква рамнопрвна меѓу останатите поместни православни цркви. Ако тоа е крайната цел и крайната мотивација на бугарските владици и на македонското и на бугарското обштество, тогаш сме на добриот пат кон целта да изградиме добри меѓусебни релации и односи, да ја постигнеме крајната цел, а тоа е нели признавањето на реалноста на за тоа дека Македонската православна црква е жива, самостојна, автокефална и посебна поместна православна црква. Ако се концентрираме на суштината на прашањето дали некој некому е поважно да биде мајка, е тоа што ја промашиле целта. Затоа сметам дека овој потек, вака како што е поставен, не значи се уште признавање на Македонската православна црква од страна на Бугарската православна црква, затоа што јас во тоа сообщение не видов одлука дека синодот донел решение, Бугарскиот синод донел решение дека во меѓувреме, додека се бара статусот пред православниот свет, бугарските архиереи и свештеници ќе сослужуваат со македонските архиереи и свештеници. Ако имаше таква решение, таква формулација, тогаш тоа ќе беше многу поголем чекор напред и признавање на реалноста и осознавање на реалноста од страна на бугарските владици. Сепак тоа, таква формулација во сообщението не постои, со јасно го толкувам дека сепак во меѓувреме бугарските архиереи, владици и свештеници ќе нема да се служуваат со македонските архиереи, владици и свештеници. И тоа всушност ми дава една резерва дека сепак во продолжение на овој процес ние ќе имаме еден уште понатаму долг период на разговори и преговори. Она комисија која што е составена од 6 членови на синодот на Бугарската православна црква, која треба да разговара со Македонската православна црква и со останатите поместни православни цркви, треба да има една единствена цел, а тоа е признавање на автокефална Македонска православна црква во возобновител на Охридската архиепископија. Се друго е не води кон крајната цел и не води кон задоволување на интересите и на двете страни, меѓутоа и на овој процес кој што го започнаа политичките лидери на градење меѓусебна довера. Българската православна црква се задължава да ходатайства. Как тълкувате това? От вашите думи става ясно, че има още много работа за постигане на крайната цел на Македонската църква. Доволни ли сте или не от днешното решение на Българския синод? Велам дека тоа што Бугарската православна црква прифаќа да биде јас точно не го знам преводот на тој збор, меѓутоа како го рекомендирам, меѓутоа дека тоа ќе биде еден вид промотор, заштитник на идејата и иницијативата за признавање на автокефалноста пред православниот свет. Таквата заложба на Бугарската православна црква дека ќе прифати да биде
покровител и защитник на идеята на автокефалността на Македонската православна църква е добър чекор и трябва да се поздрави. Како што кажавте, вие има още много, много работа, вероятно, на тоа, с оглед на тоа дека ја нема клучната одлука на синовет на Бугарската православна църква, а тоа е дека тие, како владици, ќе одлучат да се служуваат со македонските архиереи уште сега веднаш. Благодаря ви за този коментар. Разговаряхме с Мариан Николовски, православен журналист от Македония, по повод на решението на Светия Синод, което излезе преди броени минути. Имахте възможност да чуете наживо в ефира ни или Българската православна църква за решение да ходатайства пред останалите поместни църкви и за придобиване на каноничен статут на Македонската църква. Темата ще продължим да коментираме днес в новините и да следим в емисиите ни. И сега към останалите теми от деня и първият работен ден от седмицата у нас, който започна с обилен снеговалеж над Западна България. В източните части на страната все още вали дъжд, но се очаква той да премине в сняг. Оранжев кота за обилни валежи е обявен за 17 области от страната. В София също е обявен оранжев кот. Очакванията са в столицата, София област, Перник и Кюстендил, Ловеч и Габрово, да се образува снежна покривка, която до края на деня до стигне дори до 20 см. Към момента обстановката в София е нормална, съобщиха по-рано от столична община. Извършват се обработки със смеси срещу заледявания в части от районите Витоша, Панчарево, Овча Купел, Банкя и Кремиковци. Обработват се и общински пътища при селата Сеславци, Желява, Горни Богров и други. На терен към момента по определените местостоянки са 147 снегорина, а почистване извършват близо 60 машини. Фирмите, ангажирани с дейностите, разпръскват смеси срещу заледявания приоритетно по трасетата на масовия градски транспорт и основни улици в районите. Екипи на звеното за аварийно-спасителни дейности извършват обходи на терен. Пътните настилки в страната са на места мокри, а в усойните райони частично заледени, предупреждават от Агенция Пътна инфраструктура. Над 230 машини обработват в момента пътните настилки в районите с снеговалеж. В готовност за обработка на настилките са още машини, за да се осигури безопасността на пътуването. Затворени за всички видове моторни превозни средства към момента са проходите Върбишки и Златишки. За проходите Троянски, Вратник, Дюлински, Пампорово, Петрохан, Твърдишки и Шипка призиват към шофьорите да използват автомобили, оборудвани за движение при зимни условия и да се движат с съобразена скорост. И сега към обстановката в столицата ни. Основните пътни артерии се обработват против заледяванията в условията на продължаващо тази сутрин снеговалеж. От Камелия Колева сега ще разберем и повече подробности. Добър ден, Ками! Здравейте, колеги! Намирам се на една от централните пътни артерии в столицата, Цариградско шосе. Както може да видите наживо и в момента, тук интензивността на снеговалежа в София значително се засили. Какви мерки са предприети за снегопочистването и какво се случва в момента? Това ще разберем от моя събеседник Стефка Енчева от Столичния инспекторат. Здравейте, госпожо Енчева! Виждаме и зад нас, машините са в готовност, при нужда да се включат в снегопочистването на града. Да, действително, още от сутринта, както започна снеговалежа, той вече става интензивен. Техниката на фирмите, които обработват територията на столицата, е разположена на съответните точки в районите, към 68 точки, над 160 броя снегорини са разположени и също са готови да започнат обработката на територията там, където е необходимо. От сутринта се работи в районите по-високите, в район Витоша, в район Панчарево, в район Младост на столице, в Връбница, а също така и в Кремиковци. В момента около 60 машини работят на територията на столицата. В момента, когато започне вече да побеляват вълната, започва и разхвърлянето на смесите, а именно с натриев хлорид. А ако температурите спаднат до под минус 8 градуса, тогава вече ще се работи с смеси с калциев двухлорид и натриев хлорид. Наблюдават се мостовите съоръжения на терен са и столичен инспекторат, които контролират качеството на изпълнение на съответните дейности на фирмите, а те пък обработват действително
с цел да няма проблеми на масовия градски транспорт, на трафика. Както виждате, всички спокойно се движат по Цариградско шосе. Към настоящия момент нямаме подадени сигнали за някакви проблеми в градския транспорт. Ако има някакви сигнали, може да се подават на денонощния диспетчерски пункт, оперативен център на столичния инспекторат, а именно 987-555. Очаква се снеговалежа да продължи през целия ден, а и през нощта, особено към 5 часа, когато ще започне трафика да се изтеглят, нали, към домовете си столичани. Нека да бъдат по-внимателни. Ако се наложи и видят, че има колона, която обработва територията, да отбият в страни, за да могат снегопочистващите машини да почистят територията и те безпрепятствено да се движат по уличните платна. Важно е да кажем наистина, че първо ще се започне да се почистват главните пътни артерии, където се движи масовия градски транспорт, така че гражданите наистина трябва да проявят търпение при нас. Да, действително, първо започваме с масов градски транспорт, за да обезпечиме спокойно движението на масов градски транспорт. След това вече се почистват улицата с обществена значимост, където имаме детски градини, болници, обществени заведения, социални домове и така нататък. И вече следващата стъпка е да се влезе във вътрешно-кварталните улици, които също ще бъдат почистени, като се има предвид, че през цялото денонощие ще вали сняг. Утре сутринта синоптиците прогнозират минус 5 градуса. Да, действително при минус 5 градуса ще се наблюдават с особено внимание опасните стръмни участъци, мостовите съоръжения, както мостовете Адам Мицкевич, моста Надлеза Надежда, моста Брюксел и мост тук в Младост. Всички, които действително са стръмни и опасни, ще бъдат под особено наблюдение и няма да се допусне, предполагам, че масоградка ще движи спокойно. И последно, къде гражданите могат да следят актуалната информация за това какво се случва? Ами, евентуално гражданите могат да следят, тя се подава и в сайта на столичен инспекторат, също така по оперативния център на столичен инспекторат винаги може да се получава информация къде работят машините, къде обработват машините, а и евентуално от метеорологичните служби, когато казват какво ще бъде прогнозата, да бъдат внимателни. Виждате, че платната са мокри, има и мъгла при този снеговалеж и нека по-бавното шофиране да бъде по-добро. Благодаря ви много за този коментар. Ние ви оставаме да продължите вашата работа. Това беше Стефка Енчева от столичния инспекторат. Както видяхте и от кадрите, които ви показахме, на Цариградско шосе в момента пътните настилки са мокри, но все още по тях няма снежна настилка, така че снегорините са в готовност, но все още не са започнали да почистват пътните платна. Бъдете внимателни, спазвайте дистанция помежду си, при нужда намалете скоростта, трябва да пропускате машините, за да се включат те в снегопочистването и да не се наблюдава затрудняване на трафика. От столичната община следят обстановката. Това от нас, ние също продължаваме да следим времето. Благодарим ви за това включване, Камелия Колева и нейният събеседник, за обстановката с снегопочистването в София. В края на ноември обаче се оказва ни очаква динамично време. Снеговалежите ще спират постепенно в цялата страна още утре във вторник, а от сряда ни очаква затопляне, като в четвърта пък на места температурите ще достигнат до 13-15 градуса. В края на седмицата обаче отново ни очакват валежи от дъжд. Средиземноморският циклон Татяна, който минава през Балканския полуостров, ни носи ниски температури и валежи. Периоди на застудяване и затопляне ще се редуват през седмицата, прогнозира пред телевизия Европа синоптикът Симеон Матев. Във вторник снеговалежите ще спрат в цялата страна, най-късно в Източна България. Температурите обаче значително ще паднат, като в сутрешните часове градусите ще паднат до около минус 5 градуса. Дневните ще бъдат между 1 и 7 над нулата, за София около 1 градус. Седмицата започва с застудяване. Всъщност предстои доста динамично време. Ще се редуват застудявания и затопляне, като тези промени ще стават бързо. През днешния ден в по-голямата част от страната ще вали дъжд, но по високите западни полета, в западния и централен предбалкан, дъждът преминава в сняг. Там ще се образува и снежна покривка, като очакванията са до утре на обед, когато валежите ще спират, да се образува снежна покривка с дебелина между 1 до 15-20 см, като най-дебела снежна покривка ще се образува в областите Ловеч, Велико Търново, Габрово. Става въпрос за малко по-високата част на страната.
В сряда ни очаква мразовита сутрин, но това бързо ще се промени. През деня обаче ще бъде слънчево, ще се затопля и температурите в сряда ще достигат 4-9 градуса. Идва четвъртък, в който южен вятър на места със скорости до 50-60 км в час ще повиши дневните температури до 8-13, дори до 15 градуса и затова в равнинната част на страната снежната покривка ще се топи. В края на седмицата циклонът Татяна ще донесе още валежи от дъжд. На места те ще достигнат до 30-40 литра на квадратен метър. И към Будапеща, където беше открита шестата среща на държавните и правителствени ръководители на страните от Централна и Източна Европа и Китай. Лидерите на 16 европейски държави, включително и България, и премиерът на Китай Ли Кацян ще изработят нов подробен план за сътрудничество на инициативата 16+1, 5 години след като й беше даден старт. Ще бъдат обсъдени редица съвместни инициативи в областта на икономиката, търговията, транспорта, енергетиката, екологията, инфраструктурата. Пекин цели да инвестира в мащабни инфраструктурни проекти в Централна и Източна Европа, отбелязва британският вестник Financial Times. Без да има характер на международна организация, форумът 16+1 излъчва силни сигнали на стабилност, добронамереност, сътрудничество, търсене на общи подходи и решения. Това посочи министър-председателят Бойко Борисов в изказването си на пленарната сесия на срещата на лидерите на страните от Централна и Източна Европа и Китай. Той отбеляза, че провежданите срещи и приеманите документи по инициативата са в унисон с идеите и принципите на Европейския съюз, като отвореност, равно третиране на всички и взаимна изгода. По думите му, инициативата е принос към сътрудничеството между Европа и Китай и между Европейския съюз и Китай, посока, която България ще продължи да работи и за в бъдеще. Българският премиер посочи, че след стартирането през 2012 на механизма за редовни срещи между ръководителите на Китай и страните от Централна и Източна Европа, китайските компании са засилили присъствието си в областта на инфраструктурата в този регион. Разчитаме на китайското правителство, активно сътрудничество и двустранните интереси да намерят израз в прагматичния подход, които да доведат до реализирането на конкретни проекти, каза Борисов, като изтъкна, че за България те са свързани основно с изграждането на автомагистралите Хемус и Черно море, както и на ЖП линията Русе-Варна. Другите възможности за сътрудничество са в енергетиката, селското стопанство, индустриалните зони, електронната търговия, иновациите и медицината. По думите му, реализацията на проекти в тези области ще доведе до откриването на нови работни места, повишаване стандарта на живот и нов тласък на икономическия растеж. Българското правителство е готово за активно сътрудничество при ясно очертани и взаимоизгодни условия за двете страни. Необходимо е да се излезе извън остарялата схема на кредитиране с държавни гаранции, като се търсят нови гъвкави подходи, като например публично-частното партньорство, подчерта Бойко Борисов. Консерваторите на Ангела Меркел дадоха зелена светлина за започване на преговори с социал-демократите за нова голяма коалиция в Германия. Ръководството на Християн-демократическия съюз смята, че следващото правителство ще има мнозинство в Бундестага. В четвъртък канцлерът Меркел и лидерът на лявоцентристите Мартин Шулц ще проведат разговори с президента Франк Валтер Штайнмайер. Ръководството на Християн-демократическия съюз на канцлера на Германия Ангела Меркел взе решение да работи за формирането на нова голяма коалиция с социал-демократите, за да се излезе от политическата криза. Имаме твърдото намерение да сформираме ефективно правителство, каза след 4-часовата среща на висшото ръководство на ХДС Даниел Гюнтер, премиер на провинция Шлезвик-Холштайн. Твърдо вярваме, че това няма да бъде правителство на мълцинството, а съюз с парламентарно мнозинство, допълни той. По-рано и премиерът на Бавария и лидер на Християн-социалния съюз, сестринската партия на ХДС, Хорст Зеехофер, подкрепи съставането на голяма коалиция. Това е по-добрия вариант за Германия, каза политикът в интервю за вестник Билд Ам Зонтак.
тази седмица ще се окаже решаваща за преговорите за съставяне на управляваща коалиция, тъй като се очаква на срещата си с президента Франк Валтер Штайнмайер, Ангела Меркел и лидерът на германската социал-демократическа партия Мартин Шулц да обявят началото на проучвателни консултации за коалиция. Меркел отхвърли варианта предсрочни избори и заяви, че ще работи за формирането на стабилно правителство. Проучване на социологическият институт Емнит от неделя показа, че 52% от германците подкрепят нова голяма коалиция между консерваторите и социал-демократите. С това се разделяме. Останете с програмата ни, за да видите прогнозата за времето. Хубав ден!